Днес ще играем Roblox. Не бе! Чакайте. Добре, тук съм отново. Другото. Искам този чоклите. Не го виждам древния над. Той ще спане много. Той ще ми се пане 100%, 87%, защото съм сложила лаваката. Това днес се падна от календара. Тото сложих лаваката. Лаваката. Да, вчера ми се падна от пътечката. За първи път купих лавака. Иначе съм крадяла това пъти лаваката. Два пъти лаваката си ми я крадяла, защото съм искала. Офи, защо нямам я строба елефант? Може ли да са някъде? 25. Аз искам да имам 25. 14 ден. О, ще има такъв лъки блок. Коледен лъки блок. Като мина 14 дена на 14 ден. Като пак играя Roblox, Стила Бринот. Съм е фаворит играта. Това е любимата ми игра Стила Бринот в Roblox. Защото има много готини неща. Базата ми е троетажна. И така нататък. Добре, имам си ръчичка, която вчера си купих. Уиле, че е много готино от червената. Пуска някакъв прах. Някакъв си... защо? Защото тръснах. Защо нямаш чорбили елефант на календара тук? Тук като минат 14 дена, тогава ще се появи останалото. Барбарон Люгалюг е най-гадния легендарен в цялата игра. Чакай ме. Но Бини Санта... така. Какви коледни брендове имам? Този, Нобини Сантанини, Фрого Елфа. Пенгуинчуи. Тук съм ви махнал след това, просто като ме спратите, приемаме с Скайлито. Така че пращайте. Не знам, че си не казвам, съм хакер. За това вече да. За да... Здравей, Ади! Как си? Това си би ми казала името. Атина. Надявам се това да не е името на майка ти, да се каквото има, защото много от вас влизате от... О, за мен ще трябва да се дадем. 3 Сахур. Сещате ме. Откраднах. Да, съм... Да, скрада. Тя трябва да се дадем такива светулки и трябва да определим мамут. Обаче като ви знам... Балерина Пепиментина. Сега за първи път играя с на 99, но ще знам, че те знам от лайчето. Йети Клаус. Гайс, направихме ли лайк гола? Омага, остават ми само 4 лайка, прасете много високо лайка. Гингер Кистерна. Имам два коледни секрета. Лавака през пресенте. Не, братовцът ми го даде за... Братовцът ми го даде за индекса и го върнах Сантео. Гифини спайдерини го откранах. Please my presents. То са го отканах и тънтънтън са хора. Шоклита, тук го купих от красивата пътечка, чегвеничката. Те са като крале. Крале са всичките бриноводи. Наистина, гайс. Това е реал. Това от глада обаче. Имам... искам да творбили елефанти за мяо и сигурно за това Джорен Канелон или май... Не знам как се казва. Май Джорен Канелони. Да, Джорен Калелони или като и да не мога да го кажа. Той е готин секрет. Май този го има като аватар. Не беше той. Белчам да видя колко са минути. 3! Оле боже! Ще купя лъки блока. Лък мълчи да родима, да си пана поне няколко секрета, за да сложа тук в машината и колко? За 1 час, но не знам колко мани. Или може да се по-добре да се падне мани.
пък. Той е сладоранско кученце. Мани. Аз не мога да пускам. Защо? Ай, се може ли да пускате покани? Добре. Елена идва. Чай да ги събера. Елено, какво? Да те опитомя ли днеска? Елена, да те опитомя ли бабо? Това ще го хвърля в устата, ще го изпие този сироп и ще го опитам. Някой лутва на кученце. Някой лутва много добре, браво. Браво! Така, аз отивам да събирам цветя, междувременно с това... Съд ни е затвори базата си. Фоли. Мразя фоли. Гледах въпреки един влогър, който имаше аватар на коте. Той красива брейн откраднала някакви админ брейн роди и ги сложи в машина, но не коледна, беше обикновена. И накрая се падна. Фрола. Да, гледах така един влогър, който имаше, крадял някакви админ брейн роди. Слагал ги в машината и накрая се падна фроля. Като краде фроля да края и накрая някакъв човек беше и трешна жена, защото се падна фроля. Не знам. Елата тук да изчистим това. Има револвер. Знаете ли, който е гледал миналото видео, знае за револвера обаче. Който е гледал миналото видео, може би си спомня как беше схемата с револвера. Също. Дани идва. Тук ще си ми, освен че си ми води върху правиш и работим с живота ми за това. Гайс, винаги в тази игра трябва да намерим начин, по който... Чакай тук. Не. Оле Боже, I know. Това... Ужас, бах. Това е готино. След няколко секунди. След колко? След 20 секунди. Нямам търпение. Кога? Толкова искам в лабринката. Колко бринката имах общо? До 24. Поздно! Много ясно, че ще се падне. 4 евента. Окей, блок. Защо не си ми бодигард? Има 20 секунди. Ще умрем от вълка. Радиоактивно! Не съм имала радиоактивен. Вече имам лък мулти. Добре. Нау. Така че събирам тук нещата, които мога да съберам. Някой друг е пукнал кой? Кой да хейли? Учил на фриспи. Окей, гайс. Не попита толкова лесно. Що аз все още не пари ми. Експериментира. Тези благодаря ти супер много за поредното гифнато мембърство. Оценявам го изключително много. Много юю, гайс. Ники стана новият мембър, който се присъедини към нашето семейство, който може да се възползва от емоджитите и другите. Ако свържа балерина перфектментина, които са много яки, защото имате видеа, които са само за хъниби. Майтик Лъки Блок. Майтик! Или Майтик. Така че да, много юю, те говори и Ники, предполагам не е в стрима, но ако е в стрима, може да кажеш. На колко съм. Сега гледате това как ми пречи, не мога да... Песентът ми е любима. Колко сложа какасито сатанило. Дивчето и на Как? много за Спонджоб. Някой да ме спаси сейфни. Не върши работа. Светя се да си изпълня. В тази джунера ми се разпадна. Но аз съм впадали да си джунера като гледате. Някой ще ме... Не дай благодаря. Не, джунера ми направо. Джунера ми направо се разпадна. Мира, благодаря ти супер много за Селей дивчето. В стари се е гъл.
То ще се движи как така ще ни скача. Ще беше мъртъв. Добре, тук имаме друг чест. Обаче аз вчера и нямаше Защо няма си? Това е шпиониха го люби. Тедо, това е третото гифа. Пред един час Баба уже. ти е Елена. Производство на водород, братле. Феникс точно така. Живей дълго. Живей дълго. Тедо, да ти супер много. Ради, преди малко беше на стрима и каза, че ще ръкне, защото има да си пише по-английски. Така че много ще се зарадва, като види гифането на моя просто наистина оценявам супер много видео. Чай да напиша много видео. Днес разрастваме се супер яко. Абонирайте сега, защото имам цел до края на видеото да направим 30 Когато съм в почивка някой път, като почивам някой път и не съм на училище, на следващия ден, във вторник, толкова много цветя, брат, нещо ме заведа главата, толкова съм... понеже мога да направя тогава, Ето, Ради, понеже мога после да направя... трябва да благодариш на тебе, че ти много смей и много видео. Видео да направя за админ, за Taco Tuesday. И второто дете... Да имам много по-енлодива на Taco Tuesday. Сме с този аутфит. Защото аз мисля, че сме смаш. Пише 55 Мултиблок. Така съм видях кое 55. Колко сложа Диндун. И от него прекалено много време. Аз не изпращам покани, аз приемам. Не. Това. Той се да хапна. Явно съм хората. Второто ли е тук, първото е тук? Някой да се облече, да не може да студен, защото ще съм баба ти. И ще ти повтарям да се облечеш, докато не се облечеш. И да си много смаш. И така. Кристияна, добре дошла на стрима. Пичу внимателно. Уау, твой кълъп! Паки! Нали го имам, бе? И не съм яла. Добре. Добре, как се движим? Нека в златен чест. Добре. Аз се насочвам към гледания баян, защото явно не е експлораното там и никой не посмява да ходи там. Днес направихме ли 50 цвета според нас, защото... Лък му да свърши. Обаче сега... Обаче следващата мисия е да тегнем мамут. Какво си иска да... Чао! Може някой да чекне за мене? Какви неща? Чао на всички. Чао! Намерите торта. Моля ви се, не я яще.